До края на седмицата се очаква двамата новоизбрани конституционни съдии Десислава Атанасова и Борислав Белазелков официално да положат клетва. В същото време се готви и жалба срещу избора им. Майя Димитрова продължава темата. Дни след избирането на двама нови съдии в Конституционния съд, изборът им ще бъде атакуван пред Конституционния съд. БСП вече са на финала със своята жалба, която ще бъде предложена за подкрепа от Възраждане и Има такъв народ. Наистина е абсурдно, защото всъщност изпращаш Конституционния съд хора, които със самия акт на избирането си вече са в нарушение на тълкователно решение на Конституционния съд. Един от мотивите, който ще бъде записан в жалбата на БСП, е свързан с това от кога се смята за влязло в сила тълкователното решение за продължителността на мандата. Върху изборът разсъждават и юристите в президентството, обясниха за нова от институцията. За да станат съдии, Атанасова и Белазелков трябва да положат клетва пред няколко официални лица, включително президента. Заради правен казус през 2012 година, тогавашният държавен глава Росен Плевнелиев направи прецедент и не остана за клетвата на Венета Марковска, което отмени избори. Сега обаче, според юристи, Румен Радев няма да прибегне до тази стъпка. Прецедента за това е прецедент да не става практика. И аз предполагам, че държавния глава ще присъства. Според доцент Киселова, мандатът на Десислава Атанасова и Борислав Белазелков би трябвало да е 7 години. Народните представители избързаха преди формално тълкователното решение да е влязло в сила, за да изпреварят последиците, които то ще предизвика. Само че поради това, че мандата на един конституционен съдия започва да тече от деня, в който полага клетва, то те не са положили клетва и поради тая причина, според мен, може да се претендира, че мандата е по-къс. Премиерът Николай Денков остави последната дума на Конституционния съд. Да, смисля, че от тук нататък изцяло Конституционния съд трябва да реши какъв е правилният период. Конституционалисти обясняват, че преди да положи клетва като съдия, Десислава Атанасова би трябвало да подаде оставка като народен представител. За новините на Нова, Мия Димитрова. И така, политолозите доцент Милен Любенов и Георги Проданов са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Очаквате ли задълбочаване на някакъв скандал през юридическото решение на Народното събрание за избора на Десислава Атанасова и господин Белазелков за конституционни съдии? От юридическо да стане на практика политическо, като скандал, като отзвук, политически отзвук? То вече има политически отзвук и той не е малък. Изобщо не само в юридическите среди, но и като цяло в обществото. Очевидно е, че този подход, който избраха управляващите на базата на големи компромиси, да издигат кандидати за такива отговорни постове, които са с много ярка политическа отцветеност, създават напрежение. Иначе, от гледна точка на сглобката, вътре нямаше някакво, кой знае какво напрежение по отношение на двете номинации, защото да не забравяме, че Десислава Атанасова беше издигната и там стоят и подписите на лидерите на Продължаване промяната и Демократична България. Колкото до юридическия казус... Твърде възможно е да има обжалване и всъщност обявяване на противоконституционност. Конституционния съд за тези 9 години, които бяха вписани при решението за избор на двамата конституционни съдии. Така че това предизвиква юридически казус и аз виждам, че има различни оценки от страна на юристите. Не направи добро впечатление това, че наистина Народното събрание сякаш не се съобрази с едно решение на Конституционния съд, което ясно казва, че те трябва да доискарат мандата на мястото на тези, на които заемат. Това на практика позиция обаче може да забави сега полагането на клетва на Атанасова и Белазелков, ако Конституционния съд наистина каже, има проблем. Прогнозата е на Нели Куцкова вчера в студиото ни. Да се извърши на нова сметка гласуването в пленарната зала, вече с не 9 години мандата, 7. Да, България излязоха обаче. Давам ви думата за мнение по темата и добавям още нещо. Резолюцията на Да, България. Да, с подкрепата на ППДБ на практика и госпожа Атанасова и господин Белазелков бяха гласувани.
Да, България обаче излязоха с резолюция, в която на финала се казва, че признават като грешка това, че не са се въздържали да подкрепят избора на Атанасова. Не я упоменават като име, но казват политически лица да заемат определени длъжности. Ефектът какъв е от това? Замазване на очи на избирателите от една страна или някакъв знак, че тепърва ще предстоят проблеми в сглобката по отношение на ротация, назначаване на регулаторите, шефове на регулаторите, например? Мисля, че трябва да разделим така, темата за новите конституционни съдии на две. На първо място, назначаването в избирането в Конституционния съд на политически лица винаги е било проблем. Тоест, винаги ставало дума доколко имат юридически качества, доколко биха защитавали Конституцията, а не партията си. И да припомня, че там има доста хора с, нека да ги наречем, спорна и биография, спорна, така, спорен обществен имидж преди това в предишни състояния на Конституционния съд. Но като че ли в Конституционния съд, там обикновено винаги има няколко работни пчелички, които отнасят голямата работа, независимо какви са техните качества, това не повлиява на качеството на решенията на Конституционния съд и той продължава да бъде стожер на Конституцията и така на контрола над решенията на парламента. Тоест, аз не очаквам сериозни сътресения по отношение на качеството на работа и на резултатите, които дава Конституционния съд. На второ място, второто направление вече касае действително знака, свързан с Десислава Атанасова най-вече. Това, което коментират ПП, явно всички са вкарани в такава система на взаимно, ако искате взаимна подкрепа, ако искате взаимен контрол, че ангажимента към взетите решения да се подкрепят взаимно е достатъчно силен да налага вземането на непопулярни решения. Тоест, ние имаме постигнато действително високо ниво от една страна, може би, на самочувствие вътре в сглобката, от друга страна на доверие между партньорите. Тоест, ако всеки изпълнява неговата част от танца, управлението ще продължава. И си мисля, че колкото и да не ни е приятно, че в случая става въпрос за избор на явно политическо лице, при това демонстративно говорител на ГЕРБ много дълго време. Това е всъщност е политиката. Налагат се понякога болезнени компромиси. ПП, за съжаление, казва тези неща след свършен факт. Трябваше да ги каже преди това. Трябваше да обясни защо и с каква цена подкрепят Десислава Атанасова. Тогава всичко щеше да бъде наред и нямаше да има нужда да гадаем или да поясняваме техните думи. Така че въпрос на политическа комуникация цялата ситуация с, разбира се, лошия вкус, който ще остава в устата винаги, но... Ще предизвика ли този процес, прощавайте, ерозия в електората? Вероятно. Вероятно, защото едно от основните обещания предизборни, изобщо създаването на и на продължаваме промяната като партия, на Да, България като партия, бяха да направят много сериозна реформа. От тях много често сме чували думата завладяна държава и че една от причините за завладяната държава се корени именно в овладяването на различни държавни органи, включително и регулаторите. Така че една немалка част от избирателите на тези формации са разочаровани от тези действия, защото да не забравяме, че не само в Конституционния съд имаше политически назначения, те започнаха с избора на шеф на Сметната палата, бившия председател на Народното събрание Димитър Главчев. След това продължи през избора на подуправители за Българска народна банка, където пък бившия председател на парламентарната група на Продължаваме промяната стана подуправител на Българска народна банка. Така че ние виждаме няколко органа, важни държавни органа, се оцветяват политически. Не това беше предварителната заявка, така че тук в някаква степен Продължаваме промяната и Демократична България, те нямат аргументи срещу издигането на Десислава Атанасова за това, защото тя е била председател на парламентарната група.
защото пък те номинираха като председател, бивши председател на парламентарната група Гюров, за поста подуправител на Българска народна банка. Така че от тук на сетне, според мен, трябва да се промени коренно подхода при издигане на тези важни фигури. То не само за регулаторите, и предстои избор на парламентарна квота за Висш съдебен съвет, където там може би ще бъде и най-големия сблъсък, и там, ако има вече отстъпление от страна на Продължаваме промяната и Демократична България, знаем, че най-голямата заявка, с която те влязоха в управлението, беше съдебна реформа, тогава последиците изобщо за подкрепата на тези формации, ако се повтори някакъв избор, който опоручен или който има спорни назначения, ще бъде сериозен. Замислих се още малко за условията, които поставя Да, България и представя в тази резолюция, изпратена до медиите, по отношение на ротацията. Очаквате ли да възникнат там сериозни турбуленции? Поне това, което демонстрират Денков и Мария Габриел, ротацията се така възприема като нещо диференцирано, нещо отделено от парламентарната Денков каза на 6 март, кабинета пада и стават ясни министрите. До тогава трябва всичко да е ясно. Да. Въпросът е, че Денков е лицето на ПП, Габриел на ГЕРБ. Демократична България на практика могат ли да направят някаква турбуленция, да дойдат от техните изисквания, условия, те ги наричат условия, по които те на практика ще се движат като формация в самостоятелно число в тези преговори? Явно те са в по-силната ситуация, чисто като до момента управляващи и все пак един вид създатели на това правителство, защото явно те се ползваха с външнополитическата подкрепа, за да го има това правителство. Това да, дава им някакви повече льолостове за контрол, ако искате го наречете. Но си мисля, че кохезията между ГЕРБ и Продължаваме промяната по отношение на управлението е достигнала такива нива, че сериозни сътресения в следващия кабинет не очаквам. Тоест, мисля, че трябва да разделим парламентарните събития и тези, които касаят управление. Управлението е ясно, че няма на къде да се променя, да се развива. Тоест, ние имаме външнополитически ангажименти, това крепи правителството. Има постигнати договорки за министрите, за така определени позиции. Политическата борба остава в парламента и там вече и по отношение на регулаторите е допустимо ритане под масата, по кокълчетата и както искате го наречете. Но от друга страна, ако погледнете, дори в парламента алтернативите не са толкова много. Дори като критики към управляващото мнозинство и към правителството, нещата от страна на опозицията съвсем изтъняха и остават традиционните, свързани с Украина и с това какво всъщност непосредствено се случва. Тоест нямаме големи укорими теми по отношение на това правителство. Нито по отношение на политиката, нито по отношение на това, което се приема в парламента. Приемат се най-необходимите закони, най-необходимите поправки. Вървим към една политическа зима, която може би е относително добра новина, защото извън нея, т.е. извън така успокояването на политическото, остава представата за кризата и представата за това, че ще трябва отново да мине през изборен цикъл или създаване на ново правителство. Добре. На практика ние имаме простата дилема. Искаме ли нова криза или искаме стабилност, която да позволи на всички да си поемат въздух, не само политиците, извън политиците също. Това ли виждаме в момента, доцент Любанов? Аз не видях някакви нови изисквания от страна на Да, България. Аз подозирам, че по изборните въпроси ще имат сблъсъци, между другото. Които предварително не са били дискутирани в хода на още по време на съставянето на правителството. Да, това беше едно от темите тогава, да бъде отворен изборния кодекс и дори имаше такава заявка отново да се възстанови гласуването с машини, вероятно под някаква друга форма. Според мен това е опит на Да, България да
изчистят, малко да подобрят своя облик, защото очевидно е, че и те търпят щети в рамките на управлението. И това го разглеждам в контекста на предстоящите европейски избори, които ще бъдат много важни за това дали ще настъпи някакво преструктуриране на електоралните нагласи, след които евентуално да се очаква някаква промяна. Така че поне до евроизборите аз не очаквам някакви съществени турбуленции. Благодаря ви, господа. Срещите с вас, вярвам, предстоят, за да видим как ще мине месец февруари, защото всъщност тогава според нас, журналистите, ще са най-интензивните и динамични разговори. Да видим по какъв начин механизмът бил готов според Денков и Габриел. Как обаче на практика той ще се случи, тепърво предстои да видим. Сега